гледани по картинки визуално, но някой път не само до визуално се стига и до вкусови качества. Да, най-вече вкусовите качества, форма защо... на сърцевината, семките, да, има такова... чашката и дръжката. Докато долу-горе не стигне до 90% близо определен ли съвпадема, защото не всичко може да стане еднакво. Има разлики винаги, няма как да е абсолютно точно. Даже тая година, миналата ли, дадохме ни ябълки за изследване, да определят какъв е сортът. Само като ми казаха за едната какъв е, аз казах, че имат правят грешка някъде в изследванията си, нали? Защото самия сорт те ми го определяха за моли 6, където долу имаме калемчета, после ще ви дадем много хубава лятна ябълка. А пък ние го определяхме за Графенщайн с тебе. Доста различни. Да, получават се големи различия, докато пък самия сорт Графенщайн на Германия, там и скандинавските страни много го предпочитат, тъй като е ран, за при нас е август месец, в скандинавските страни идва септември месец и много го използват. Макар че сега ми споделиха, че вече правят някакви тяхни подобрения на този сорт и го доразмножават. Той е като цяло за нашата инициатива с старите сортове, нещо докато ти може да се сети. Значи старите сортове, тя идеята е следната, нали, променя се, сега да го почна по-екологично, нали, ние сме всички тук професионалисти. Понеже се променя климата и навлизат, освен това глобализацията допринася за навлизане на нови вируси, бактерии, вредители, паразити, конкурентни сортове и така нататък. И това поставя въпроса за по-устойчиви сортове, на които да са адаптирани по-дълго време в нашите условия и евентуално за такива, които ще издържат на климатични условия по-различни с времето. Нали, не знаем точно как се развива климата. Сега има затопляния, на места има застудявания, вероятно после изострят, нали, жегите и студовете на различни места по света. Обаче трябва да се запазят всички възможни такива полезни за човека комбинации, които ние тук познаваме регионално. Такава ни е идеята, като чисто в глобално погледнато. И затова ги събираме старите, за да се запазят в някакъв момент, когато да се тестват при новите условия, да видим кои ще раждат, кои ще се развиват без пръскания, без химизации, без изкуствени торове и така нататък. Надяваме се, че тъй като са преживели твърде дълго повечето от тях, повечето са, нали, имат неизвестни, съвсем неизвестни, които нямат имена сортове или имат местни имена, които не са официално описани. Има и такива, които са, да кажем, дошли от Централна Европа много често, от Германия, от Англия, открити примерно 1700-та, 1600-та, от някакъв човек, намерил едно дървче, естествена кръстоска, хибрид, нали, нормално, по кръстосено опрашване и харесал плода и край, тръгвал там цялото поколение. Така че това е идеята, запазване, за да могат да се използват. Ние нямаме за сега никаква комерциална цел, просто ги събираме и правим нещо, както казах, коматочни си, да, някаква селекция, като... Голяма част, нали, това да уточня, голяма част от тия, които взимаме, те нямат, не са определени като сортове. Значи най-често казва стопанина, да кажем, бе, тук има една много хубава ранна червена. Сега, примерно, като каже ранна червена, то има, да кажем, 5 вида ранни червени, които са неизвестни, но има някаква, която е достигнала по неизвестен път, нали. Не е ясно, не всички са правени едно време от разсадници, взимали са от хора, някои по естествен начин са кръстосвали, така че това е интересно и затова така решихме да бяхме поканили известния Христо Ашламинатора, но тъй като той не можа да дойде, ние решихме да си направим сами шалдисването, ако има хора, които проявяват интерес, и така и да обменим опит и да си разкажем, нали, кой какво прави, как го прави, да покажем и така. И ако мога да обменим и някои стари сортове идеи за тях. Колко стари... Ви да сте събрали до сега? Значи, стари, ние събираме така категориите, които им казваме, са едните са стари, едните са устойчиви. И така, ние сме събрали общо
сигурно около над 35, но от тях предполагаме, че по-стари, по-интересни любопитни сорта са около 20, вероятно, 20. А български има ли стари? Или са най-вече български? Значи, те български сортове няма стари, тъй като селекцията в България, нали, официалната селекция е, да кажем, от последните 100 години. От освобождението. Да, от освобождението насам. В повечето страни този процес е започнал по-рано. Нали ви казах, някъде от 17 век насам вече има записано официално статистики как хората са събирали, да кажем, в Централна Европа на различни места или в Самата история на събиране, значи първите писмени данни още по времето на Римската империя са се случвали тези работи, има описани даже и гърците, когато са правили селекции по сортове, по такива работи. Последствие през годините такива центрове, както сега ние сме се събрали, манастирите са били такива подобни центрове, хората са се събирали, обменяли опит, информация, пътували насам, натам. В момента имаме информация за една ябълка, която я определихме като английска ренета. Собственика каза, неговия дядо, някъде по време на световните войни, от Западна Европа донесъл калемчето, присъдил и така. Ябълката е наистина огромна, вече има изсъхни, такива клони, които са поизсъхнали и така нататък. Ще се опитам и да я повъзстановим и да я запазим, както се казва. Но по този начин е ставало размяната на калемите, информацията между хората, както сега в момента ние сме се събрали, нали, като цяло. А инак, за да определиш един сорт, стар ли е, нов ли е, не само да самото дърво, ами вече кога има някакви описани данни, защото, примерно, аз мога да взема калемче, да присъди на хикс дърво и то да със самия сорт пак си остава стар, или да взема, както тази ябълка разказах, в момента калема е присаждан вече преди 50-60 години отгоре и е станало голямо плододаващо дърво. Така че тук самата старост е много относително казано във времето. За нас някои сортове са стари, всъщност може да се окаже, че те са известни вече сортове, от някога донесени и описани някъде в друга страна или известни на експертите. Ние затова така имаме идея, че в момента, в който тези сортове, които са неизвестни за нас, т.е. ние сме ги обозначили по някакъв начин, като почнат евентуално да плододават, вече по плода ще може да се търси определяне по цвета, трябва да се направят снимки, да се вземат плодове, да се занесат в институти, те ще могат по-точно да определят най-малкото от кой клон, към кое коляно принадлежи даден сорт, тъй като може да има, вече казах, и някакви хибриди такива, които са допълнително кръстосвани естествено или от човека.